Русия е колкото огромна по площ, толкова и обвита в мистерии и тайни. Тайни, които нито науката, нито учените могат да обяснят. Днес ще ви покажа 15 от тях. Една от най-големите морски загадки на Русия се случва в ледените води на Арктика през 1914 година. Шхуната Света Ана тръгва на експедиция, но замръзва в ледовете. След почти 2 години в капан, част от екипажа решава да тръгне пеша по леда, за да търси помощ. Оцеляват само двама от тях. Какво обаче се е случило с самата шхуна и останалите моряци на борда? Въпреки многобройните издирвателни мисии през годините, не са намерени нито отломки, нито следи. Корабът сякаш се е изпарил, погълнат завинаги от бялата пустиня. В Урал е открито нещо, което преобръща представата ни за човешката история. Това е Шигирският идол. Дървена скулптура на възраст над 12 000 години. Той е 2 пъти по-стар от Стоунхендж и египетските пирамиди. По него има неразгадани до днес геометрични символи. Също така няколко лица, изрязани по дължината му. Запазил се е, защото е лежал в торфено блато, което го е консервирало. Но какво означават символите по него? Дали са древна карта, мит за създаването или послание от неизвестно общество? Никой не знае. На 20 септември 1977 г. небето над град Петрозаводск се озарява от нещо неописуемо. Огромен обект, приличащ на светеща медуза, увисва над града. Той излъчва тънки златни лъчи към земята, които оставят перфектни кръгли дупки в прозорците на къщите, без да счупят стъклата. Явлението продължава десетки минути и е наблюдавано от хиляди хора. Властите се опитват да обяснят феномена с изстрелване на шпионски сателит, но описанието на свидетелите и физическите следи изобщо не съвпадат. И до днес светещата медуза остава един от най-големите неразгадани феномени. На брега на Плещеево езеро лежи огромен 12-тонен камък, който както изглежда има собствена воля. Наричат го Синия камък. Местните се опитали да го премахнат на няколко пъти. Първо го заровили дълбоко под земята, но години по-късно той сам излязъл на повърхността. После го натоварили на шейна, за да го преместят през замръзналото езеро. Ледът се пропукал и камъкът потънал на няколко метра дълбочина, но след половин век, незнайно как, той отново допълзял до брега. Учените говорят за движение на ледовете, но местните са убедени, че този камък е жив. Много хора са чували за линиите в Назка Перу, но Русия има свой собствен, още по-древен гигантски чертеж. Близо до езерото Зюраткол е открит геоглиф с формата на огромен лос. Той е дълъг над 270 метра и е направен от натрушени камъни. Открит е едва през 2011 година, благодарение на сателитни снимки. Учените смятат, че е създаден преди около 6000 години, което го прави по-стар от тези в Перу. Но кой в каменната ера е имал нужда да създава фигура, видима само от небето? В една пещера в Сибир е открито бижу, което буквално не би трябвало да съществува. Това е гривна, изработена от рядък зелен камък. Странното в нея е, че тя е на около 40 000 години, направена от мистериозния човешки вид, наречен денисовци. Гривната е полирана до блясък и има прецизно пробита дупка. Според експертите, скоростта на въртене на инструмента, с който е правена дупката, трябва да е била огромна. Това се прави с технология, овладяна десетки хиляди години по-късно. Как един изчезнал човешки вид е разполагал с толкова напреднали умения? В центъра на Москва, в парка Коломенское, има място, където времето сякаш спира. Нарича се Голосов овраг. Според исторически хроники, през 17 век оттам се появила група татарски конници от армия, разбита 50 години по-рано. Те твърдели, че ги обгърнала странна зелена мъгла и следващото, което са видели, е вече 50 години по-късно. През 19 век пък двама селяни изчезнали там и се върнали след 20 години, без да са остарели и с ден. Възможно ли да има портал на времето в центъра на столицата? Или това са само градски легенди? Високо в планините на Тува, на остров насред отдалечено езеро, се издигат руините на мистериозна крепост. Това е Пор Бажан. Построена е преди повече от 1200 години, но нейната цел е напълно неясна. Архитектурата й е в китайски стил, но се намира на хиляди километри от границите на Древен Китай.
Още по-странното е, че крепостта изглежда никога не е била обитавана. Няма следи от битки, няма останки от хора или оръжия. Защо някой би вложил толкова усилия да построи масивен дворец насред нищото, само за да го изостави? През есента на 1989 година град Воронеж става център на една от най-документираните НЛО срещи в историята. Десетки свидетели в местен парк твърдят, че са видели кацането на голям светещ обект. От него излезли триоки същества с ръст над 2 метра и нещо приличащо на робот. Историята не остава само градска легенда. Официалната съветска агенция ТАСС публикува репортаж за събитието, което шокира света. Учените изследвали място на кацане, откриват повишена радиация и странни магнитни аномалии в почвата. Какво наистина се е приземило там? В степите на Хакасия се намират каменни стели, които изглеждат като декор от научно-фантастичен филм. Те принадлежат на древната окуневска култура, съществувала преди около 4000 години. Върху масивните камъни са изсечени същества с 3 очи, странни антени на главите и неестествени пропорции. Местните легенди твърдят, че това са изображения на богове, слезли от небето. Лицата гледат с празен, хипнотизиращ поглед, а около тях са изрисувани мистериозни слънчеви знаци. Дали тези хора са рисували митове или просто са документирали това, което са видели? Дали жителите на град Воронеж през 1989 година не са видели същите тези същества? Представете си 3D карта на Земята, създадена преди милиони години. През 1999 година в Башкирия е открита каменна плоча, известна като камъкът от Чандар. Според някои изследователи, релефът върху нея изобразява региона на Урал, но с невероятна топографска точност. Плочата показва сложна система от канали и язовири, които днес не съществуват. Най-шокиращото твърдение е, че камъкът съдържа слой, който изглежда изкуствено създаден, а възрастта му е оценена на милиони години. Възможно ли това да е дело на изгубена, високоразвита цивилизация? Или е просто странна игра на природата? През 1973 година 10 студенти тръгват на ски поход в планините на Колския полуостров и никога не се завръщат. Намират телата им в Чевроайския проход. Картината е смразяваща. Групата се е разделила, някои са били без връхни дрехи в лютия студ, а палатката им е разкъсана. Липсват логични обяснения защо опитни планинари са взели толкова фатални решения. Паниката и хаосът в последните мигове раждат десетки теории, от секретни военни тестове до необяснима аномалия. Далеч в Северен Урал се издигат 7 гигантски каменни колони, някои от които високи колкото 15-етажна сграда. Това е Манпопоньор, едно от най-недостъпните и мистични места в Русия. За местните племена манси това място е свещено и изкачването му е било строго забранено. Легендата им разказва, че това са вкаменени великани, които някога са ги преследвали, а според науката това е резултат от милиони години ерозия, оставила само тези твърди скални сърцевини. Но защо са точно 7 и разположени по толкова неестествен начин? В степите на Урал лежи древен град, по-стар от Троя и египетските пирамиди. Това е Аркаим, често наричан руския Стоунхендж. Открит случайно от въздуха през 1987 година, градът има перфектна кръгла форма и невероятно сложна архитектура за времето си. Жителите му са разполагали с металургични пещи, канализация и точни астрономически познания. Но най-голямата загадка е защо този високо развит народ е изгорил собствения си град до основи и е изчезнал без следа. Кои са били тези хора и какво ги е накарало да заличат всичко? Представете си дупка в земята, дълбока над 12 км. Това е Колският свръхдълбок кладенец, най-дълбокият сондаж, правен някога от човек. Официалната цел е била изследване на земната кора, но през 1989 година се ражда смразяваща легенда. Говори се, че учените спуснали термоустойчив микрофон на дъното и записали звуци, приличащи на писъците на милиони измъчвани души. Затова го нарекли кладенецът към ада. Проектът в последствие е изоставен. Дали обаче спирането му е било просто липса на финансиране или сондата наистина е пробила нещо, което не е трябвало да стига до нас?
Русия крие още много мистерии. Ако видеото ви е харесало, дайте лайк и се абонирайте за канала, ако искате да гледате още подобни видеа.